Продължавам да публикувам клипове във връзка с катастрофата, където удараха паравоенни украинци от УНСО в Чехия, на връщане от Германия през Чехия. И тогавашните власти на Петър Фил, както съобщих, тогава говорихме в клипа, прикриха участник вътре. Сами там си измисляха, че му стана лош, 1000 причини измисляха да го оправдават. Аз естествено в Чехия после не съм се връщал поради здравословни причини и за другото, понеже се страхувам там да отида. Там имаше 600 000 украинци, които голяма част от тях са все такива, които са воювали, там ги лекуват, не знам какво е така нататък. Просто нямах доверие нито на властите в Чехия тогавашните, на Петър Фила и той е Петър Павел, президент им. Нито пък имам вяра на европейските, защото всички са за Украйна, най-вече за западната Украйна, защото точно западно украинци ударяха там бусами на магистралата, на полупразна магистрала. Минаваха само тирови и тук там някой кола. И се оправдава, че му станало лошо, не видяла и как не се блъсне в някой влекач, така да му стане лошо пред някой влекач, да се блъсне в него точно зад мен. Аз предполагам, че нарочно е станало. За сега мълча, ще кажа, и по-нататък ще публикувам клип за какво съмнявам, че е станало. И най-главното, застрахователя, успяхме просто да искаме, понеже тук българските адвокати не знаят как да се съдят, не знаят чешко право, още повече, че с украинци. Просто предявихме иск и най-накрая отговори застрахователя и на мен ми предлага, забележете, запукнат прешлем, разкъсани фасети, там не знам какво, още много работи, преплъзнати прешлени по целия гръбначен стълб, задна скапула, лопатка на ръката, дясната ми част на гърба, гърдите, към бъбрика, кръста, ръката ми изтръпнала вече цяла година. Може с нея да нося нещо, обаче не се чувства като преди. Изтръпнала е, слаба е. И затова ми предлага застрахователя 1700 евро. Без пропуснати ползи, където в Германия можех там да работя и така нататък, и така нататък. Много интересно как тези 1700 евро, как са ги изчислили? 1700 евро. Правиш ти за стотици хиляди евро, тяната политика правиш ти на мене и уби баща ми за стотици хиляди евро, от човешкия живот, кой ще го върне? И да ти предложат 1700 евро, но те знаят, че адвокат, аз нямам идея, дори в Чехия търся, не знам как, дали някой ще се съгласи да води дело срещу украинци там. Няма въобще идея как се процедират нещата в България, пък никой адвокат няма една идея. Знаят, освен Ниск, първи адвокат каза, че се опита да не излъжи, като се надяваш, че ще вземе с пълномощното. Накарана да подпишем без да прочита и аз, без да видя такова състояние, че сме подписали генерално пълномощно, което може да не управлява исковите, парите да вземе. Се надява, че ще вземе от НББАЗ или как беше там бюрото, българското бюро за страхователите, и ще се вземе парите и така, но вторият адвокат много добър, но не знае. Човек каза, не знам чешко право. И работа е такава, че не знам просто какво да правя спрямо адвокатите с това нещо. Как започна работа, трябва да съм трудоустроен. А и другото, и тук лекарите не искат, като ходя в града, от който съм в Ямбол, има двама ортопеди, и ходя при по-младия, той искаше да ма рита, маратонката щела да играе, понеже искам да впиша, какво ми е състоянието, след катастрофата и т.н. И той ми каза, аз не искам като другите лекари да пиша, защото трябва да се занимавам с съдилища и те. Че защо трябва тогава да се внася здравни осигуровки? Просто е безмислено да се внася, както ме навиоха да се изтегля здравните осигуровки от Германия, от един трън, на глока има тая поговорка правилна, ще ги внасям в България да ми се подиграят лекарите, да ми се гаврят, както в Германия, ама там съм
човек, нали, за тях аз съм, нали, враг, ама там съм между чужди, а тук чуж между свои, чужд между свои съм. И как ще стане тая работа? Нека се гаврят си за тях. Че до време всички ще си спомнят за гаврите, нали, които са извършили с обикновените бедни българи и честни. И другото, значи телевизиите, вижте какво става, така наречените български телевизии, нова, първо към нова, не първо към БНТ се обърнах тогава, когато дойдех още преди почти година, после нова телевизия и преди 2-3 месеца някъде към BTV. И всички отказаха. Всички отказаха, явно така са инструктирани, понеже много от тях са и частни, там не знам, BTV мисля, че някаква чешка компания ги е купила, другите не знам. Всички са инструктирани или хубаво за Украина, става въпрос, войната води Западна Украина, нали, срещу Русия. Там си имат, нали, омраза между така наречен евроатлантически свят и Евросъюза срещу Русия. И те използват, нали, Западна Украина за тяхните цели там геополитически. И така, значи българските, които за мен, нали, в кавички български, защото няма как да се нарече, освен че са в България, българските по никакъв начин не са български телевизии, защото не дават обективно нещата, прикрива се тук голямо престъпление, убит човек от хора, от паравоенни, и, нали, там изписано добре на бухчето им, УНСО, и от другата страна има герба на ГУР. Значи, и там беше ме дошло, нали, едно предупреждение там, където снимах буса си, нали, че не трябва да пишем, не трябва да говорим, да разпространяваме в интернета, понеже може да наглобят. А тя кой ще ги глоби, където вкарат тия паравоенни тук да се правят каквото искат, без да има предупреждение, че от Германия към Чехия някакви табели или в винетките да пише и внимание, в Чехия има висока концентрация на паравоенни и военни от Украина. И аз ще се направя сметката, нямаш да минам през Чехия. Ще да търся друг маршрут. И така с българските телевизии, нали, България няма никъде, където можеш да кажеш какво престъпление е извършено и какво е станало. Никъде буквално няма къде може да се жалваш. И на Министерството се обадях тогава на външно, мисля, че беше, и скоро в Министерство на правосъдието. Нали, те знаят за случая, явно са разпитали посолството българското в Чехия и ми върнаха едно писмо, че това е частен случай. Нали? Естествено, никой в България няма да излезе да ме защити като българен първо и второ като български гражданин. Ако бях беженец или нещо друго, веднага щяха да се активират там разни МПО-та, соросоидни организации, тъй като съм българин, работата се усложнява. И гледат да го замажат. Важното е Украина. За тях е свята. Нали? Свята, защото им върши мръсната работа, воя срещу Русия, както казах. Нали? Те са си врагове. Бил съм и в Германия, там знам, нали, тяната омраза към Русия. Мене тая работа не ме интересува. Казвал съм, си едно аз да занимавам с нашите работи, че България е била 500 години под османско робство. Нали, вас не ме интересува, мен не ме интересува вашата омраза към Русия, то и си за вас. Но тук търсим правдата. Правда няма. Правда за сега няма. Обърна се към телевизия Евроком, нали, като се надявам, че тя поне е обективна малко от малко. Тя е кабеларка, майче, мисля, че. И обясних случая, 3 пъти им звъня, най-напред ми искаха, нали, да им пратя имейл, нали, какво се е случило, после не ми отговорих. Аз знам, че и те не сигурно. Не, че знам, не знам какво ще стане. Сега ще гледам, после ще информирам. И написах, не ми отговориха, после пак звъннах да обясня, нали, ги питам, получихте ли имейла? Да, получихме го, ама ще, нали, може ли някакво да участва в някакво предаване, да кажа всичко какво се е случило, нали, да има малко обществен натиск. Все пак, нали, България има и нормални хора живеят, че им влезат в положението. Да видят какво са извършва. Това е Евросъюз. Не, че не знаят, ама все пак е извършено престъпление и трябва да се знае. По вина на чешкото предишно правителство на Петър Фила. Не е по невнимание.
И после ми изказа, нали, телевизия Евроком, ако може някакви документи, ако имате, изпратях им там един документ, не два документа. И какво беше? И там една снимка, нали, някакъв електронен сайт, са го публикували без да пишат, нали, кой участвал, кой що е. Там са лъгали, че само един е бил, нали, който е бил в автобуса, те бяха двама, те са го скрили следствието и дадах им го, сега ще чакам да им какво ще ми отговорят телевизия Евроком и, нали, да съм сигурен да, ако откажат, значи знам, че в България всичките медии буквално са цензурирани, явно са предупредени да не говорят срещу Украйна, нали, за тяхните престъпления, които се извършват над българи и те всичко да са покри, нали. Но има Бог, нали, той гледа. Аз съм сигурен, че рано или късно ще въздаде правда. И така, благодаря на хората, които, нали, гледаха клипа. Не си давам лицето, понеже се страхувам. Те евентуално знаят, нали, все пак са следят телефони, IP-та и така нататък, но така, благодаря ви и до чуване.